Театър на сетивата. Това е, за което ще си говорим в Healthy Family тази хубава почивна сутрин, защото да преживееш театър на сетивата е нещо различно. За първи път, когато чух за първия, който се случи в България, от един приятел тогава, толкова се заразих и запалих от мисълта да го има и да го преживея, че се възползвах от една от първите възможности. Влязох, излязох след около 45 минути и твърдя, че бях различна. Само едно нещо ще ви кажа, никой няма да го забравя. Спомням си, че отворих един шкаф в лабиринта си сам, там ходиш сам. Минаваш през различни ситуации. И отвътре ми се смееше една глава на един човек. Нали, там може да те шокират, може да те зарадват, може да те очароват, но истината е, че всичко преживяваш сам и излизаш различен. Затова реших днес да ви представя театър на сетивата София с двама от неговите създатели, главни герои, хора, които вдъхновяват нови и нови думи, истории, галактики. Това са Михаил Димов, тук при мен в студиото, онлайн е Златина Толева и Давид. Здравейте! Здравейте! Давид, здрасти! Здрасти! Еха! Знаех си, че ще го кажа. Знаех си! Добре, започваме с това. Какво представлява изобщо театъра на сетивата и как е бил създаден? Театъра на сетивата е изкуство на бъдещето, защото работи с всички сетива. За разлика от повечето изкуства, които използват едно или две. Например, киното, театъра работят с две сетива, със зрение и със слух. Живописта само с едно. Театъра на сетивата има тази привилегия, тази изключителна възможност да използва всички сетива и също така да се случва не както повечето изкуства в специално предназначена за изкуството сграда, примерно в галерия, в театрална зала или в киносалон. Всяко място, природно или градско, може да се превърне в сцена на театъра на сетивата. Тоест имаме пет сетива, имаме всяко място като възможна сцена и вследствие на това имаме възможността да правиме нещо като разширение на реалността, които тръгват от там, където сме, от където сме в момента или където си мислиме, че сме, и да попаднеме, следвайки един пътя на лабиринта, защото ние наричаме нашите спектакли лабиринти, в които хората пътуват по един или в малка група, но следвайки по този път, можем да попаднем къде ли не, навсякъде. Като това, което се случва колкото във външния свят, толкова и във вътрешния свят. Голяма част от спектаклите ни са отвъд думите, така че хората имат възможност да усетят нарастването вътре в себе си на едно пространство, в което те могат да си спомнят отдавна забравени неща, могат да се вслушат в себе си, да чуят гласове, които са забравили, техни гласове. Също така могат да се срещнат, да имат съкровенна среща с актьор, който вече даже не е толкова актьор, а човешко същество, присъствено, което е стои за тебе, само за тебе. Това е много важно. Да. Те са само за тебе и реагират на твоите инстинктивни, понякога плашещи реакции преди мен, тъй като аз чувах тогава с Боги Трифонова минахме и се чувахме, въпреки че бяхме на около 50 метра една от друга. Тя заплака в един момент. Може да ти се случи да се засмееш, може да се случи да се изплашиш, а много често е тъмно, нали? Това е едно от много важните неща. Да. Това сетиво, зрението, общо взето. Когато зрението се намали или се спре като канал, всъщност това автоматично усилва останалите. Всички започват да чуват повече, да усещат по-ясно миризми, да усещат полъха на вятъра. Вкуса много също. Много се работи с миризми. Също. Да, вкуса ясно е вече. Всъщност, повечето хора имат идея за сетивен театър, дори да не се срещали с него, от набиращите вече, може би последните 10 години, вечери на тъмно, където специално те са на тъмно, за да се изостри вкуса.
от година и половина ние работим вече и с вкуса повече от всякога. Може би и с Злати да включим към този разговор, тъй като има и много докосвания. Тоест в някакъв момент, ако ти си свързани очи, някой те докосва за ръката, тръгваш на някъде. Важен елемент ли е да развием и да се досетим, да упражним доверие по време на вашите спектакли? То се развива неизбежно по някакъв начин. Тъй като в момента, в който ти затворят очите или попаднеш в пълен мрак, всъщност започваш, искаш, не искаш да разчиташ на своя водач, на този, който ще те преведе. И всъщност, когато не виждаш, се оказва, че е много по-лесно да се довериш. Зрението е много свързано с някакви предразсъдъци, които носи, с предварителни идеи, които имаш. Докато когато не виждаш, ставаш много по-отворен и много по-уязвим, което съответно развива доверието ти. Повече човек си ставаш. Когато си уязвим, си повече човек. Да, аз пак се спомня в един от тези спектакли, беше в читалище Старо, което вече не функционира. Пак беше международна група, бяха хора от Уелс, мисля, че от Хърватия, от актьорите. Да. И в някакъв момент аз трябваше да направя така с ръцете си, може би с пръстите, не знам, а т.е. два кама кудреш отпред и отгоре, да, отдолу, и аз не трябваше да трепна, да, но той трепна и леко ме удари. И беше много интересно преживяване, защото аз съм така, той иска да се извини, но не може, защото не може да говори. И това са неща, които са изключително интересни. А вярно ли е, че Сетивният театър е създаден заради деца, които са имали социални проблеми, да речем деца без родители, деца с някакви дефицити, които имат проблем с доверяването? Или просто често работи за такъв тип групи хора? Не е създаден специално по този повод. Ние специално Театър на сетивата София сме получили този вид изкуство от Юан Брил, който е уелски режисьор и изследовател, и той много използва този метод за работа с групи за такава социална работа. Много често той работи с деца и с младежи от институции, но иначе Театър на сетивата е създаден като изкуство от един колумбийски антрополог Енрике Варгас, който създава всъщност първата трупа Театро де Ло Сентидос в Барселона, която и до ден днешен е активна. Така че всъщност Театър на сетивата е изкуство, което бива развивано от всяка трупа и от всички артисти, които го правят по свой уникален начин. То е метод, който може да бъде прилаган. Смея се, защото виждаме в кадър един чорап. Прекрасен е. Той според мен просто изгуби малко от вниманието към себе си и сега се опита да го привлече, застаяки надолу с главата. Така, слушаме те много внимателно. Много интересно това, което разказваш. Да, това е всъщност отговор на въпроса дали е създаден специално за такава работа. Но не е специално функция, създаден. Точно да. Но се използва много успешно и за такава. Самите ние работим с деца и младежи от ТЕСО, детски селища, които са ни партньори. И има много добри резултати. А какво се случва по време на работата с такива деца, тъй като наскоро имахте точно такъв опит с деца и младежи от СОС? С какво те са по-различни? Правите ли спектакъл, който е конкретно за такива деца, и какво се случва? Какво споделят ли нещо накрая? Всички споделят. Всички споделят и театъра на сетивата, той работи безотказно. Просто през годините сме имали... Понеже ние не получаваме аплодисменти, както обичайният театър, защото публиката влиза един по един, ние получаваме обратни връзки. Обратните връзки са нашите аплодисменти, които ние четеме накрая. Обратните връзки, които ни оставят зрителите и децата сега, които даже преди няколко дена ни беше спектакъла, ни връщат в някакво измерение на чистота, която сме забравили. Огромна чистота и невинност, ентусиазъм,
Разликата всъщност между тези деца и децата, които са гледани в семейства с майка и баща от, е забележима, между другото. Забележима е... Какво се усеща? Ами децата, които са получавали много ежедневна любов, внимание, грижи от малки, и музикално, и като възможности да се изразяват с рисуване или с думи, са много по-големи. Наистина, аз това, което разбрах, е огромната роля на родителското присъствие, ежедневното, и на любовта, на времето, което родителите дават. Разликата е наистина огромна. Така че театъра на сетивата в този спектакъл, специално пътуване в Всичколената, който е направен за деца от 6 до 106 години, има възможност да направи един огромен подарък на всички деца от 6 до 106 години, но за тези деца, които не са получили такова голямо количество ежедневни грижи и внимание, е особено важен, особено, защото всички герои ти стават приятели. Те влизат след един час и си тръгват с 17 приятели повече и с неща, които няма къде да преживеят. Иначе те са... Този спектакъл е своеобразна инициация в една вселена, в която всяко нещо е свързано с всяко останало нещо. Всяко нещо е дете, всяко нещо е приятел, всяко нещо пее, всяко нещо обича хубавите истории. Това е една хармонична, такава холистична, цялостна вселена. За мен това е реалният свят. Нашия свят е нереален в сравнение с... И децата го разпознават това нещо. Ние сме се отдалечили. Всъщност възрастните се завръщат, те си спомнят, имаше такова нещо. И те го носят в себе. Ние го носиме. Всеки от нас е бил дете. Никой не се е родил възрастен. Никой не се е родил. Има такъв момент, давам си сметка, че при мен се случи, че си припомняш неща. Да, и то много дълбоки че неща. Че разпукваш. Да, много дълбоки много неща. Много дълбоки неща. Да кажем, обонянието е като асансьор, който може да те доведе до много големи твои дълбини, но ако специално, както сме работили в пътуване във Всичколената, той е спектакъл създаден за деца, той да може да бъде и за деца, и за възрастни, ефектът е забележителен. Но пак, каквото и да кажем, ние ще го кажем. Казването е изпращане на кодирани символи и декодиране. А не може да се сравни с преживяване пълнокръвно за всички сетива. Така че към зрителите, преживейте го. Елате, преживейте го. Ние искаме колкото се може повече деца от 6 до 106 години да го преживеят. Вие имате много интересни наименования на това, което правите, като Институт за изследване на тишината. Думата тишинавт я знам от вас. Всичколена да. Също. Да. Какво представлява тези словотворчества? Защото това са неологизми, това са нови думи. Тишинавт ми е любима, признавам си. Да. Имаме сега една агенция за вълшебни преживявания, която функционира. Всички тези неща, те функционират. Те са... Ние ги вграждаме, така, имплементираме ги в тази реалност около нас. И те си работят. Института за изследване на тишината от 2 години си има база, която се казва Silence Lab. Това е един апартамент с невероятна гледка, където 365 дена в годината по 24 часа не се говори. Никога не се говори. Просто влизаш и притихваш. И тишинавтиш. Да. Извинявам и се. И ставаш тишинавт. Всъщност това е място, в което влизаш, оставяш си телефона, това е много важно, и оставаш в едно празно пространство, което е пълно с възможности. Можеш просто да спиш и да гледаш гледката, да си медитираш, да правиш музика, да рисуваш, но не и да си говориш. Иначе има общуване с другите, ако има други в този момент.
Много е важно, че е място, в което тотално се абстрахираш от всички останали неща, които те ангажират, които най-вече влизат през устройствата и през телефоните. А какво представлява всичколената? Ами всичколената е един свят. Мисля, че знам. Мислиш, че знаеш? Кажи какво е. Това е свят, в който всяко нещо е живо, всяко нещо е приятел и всяко нещо обича хубавите истории. И това е едно пространство, до което води вълшебен кораб, който тръгва в точно уречен час и който ще може да откарва пътници до всичколената до края на януари. След това може би ще изчезне за малко, докато не се появи отново. Така че всичколената е една идея наша, която ние за първи път я реализирахме в материалния свят през 2015 година или 2014. Михаил, ти си по-добре с датите. Да. Да. И която през времето ще се развива. Всъщност това ни е първият спектакъл, който повтаряме. И който искаме да повтаряме, защото ни се струва много важен като инициация за всички деца. Особено в този момент сега. Да. Защо? Да. Защото страха, който ни обгражда от всякъде и атакува от всякъде, ни разделя, създава между нас стени, невидими, но съвсем... Реални са. Съвсем реални, да. Докато всичколената е послание от един свят, в който стени не съществуват. Един безстрашен свят, един свят на доверието, един свят на радостта и спокойствието. Един детски свят, който... Аз пак ще кажа. Това е реалният свят. Това е реалният свят, колкото и да изглежда нали, от наша гледна точка различен от това, от което сме заобградени. Всички влизаме като всичколенци в този свят и след това вече се научаваме да бъдем различни, да бъдем обитатели на тази реалност. Но тя е нереалност. Реалността е свят на чистотата, свят на невинността, свят на божествен свят. Преди да попитам как видват идеите, например съм в съня, да. Част от която бях, много ми се иска това ки, гон, ки. Да. Улеснена съм, защото надписът е към мен. Да. И Давид го каза по-бързо. Ки, гон, ки. Какво представлява този инструмент и защо го донесе? Ами това е един музикален инструмент, който преди да направим този спектакъл, аз имах... това е отговор на това как ни идват идеите. Като че идват от някъде готови вече. Като че ли спектакъла съществува някъде и ние просто го... Ние използваме две думи, които са много важни. Долавям и улавям. Процеса на работата ни е едно... състояние на изостреност на сетивата, в което ние кръжим, долавяме и в един момент улавяме елементи. И тези елементи ги изглобяваме. Като бяхме преди 2 години в Виена, попаднахме в един музикален магазин, който като влязохме, ние там правихме... Всъщност правихме лабиринт в Пратера, в техния увеселителен парк, който беше много, много... Грандиозен. Да, много богато пространство за лабиринт. Не беше правен такъв до тогава. И като влязохме в този магазин, казах, тук ни заминаха хонорарите просто, защото той е такъв магазин, който е пълен с невероятни музикални инструменти. И когато го видях това нещо и когато го чух, аз казах, първо влизаме, долавяме и тогава го улавям и казвам, това е звука на всичколената. Около това, това е основният мотив, основната вибрация. Така че можем да я демонстрираме на зрителите. Да, заповядай. Как звучи всичколената? Какъв е звука на всичколената?
Трябваше да мълчим, докато не отзвучи. Като приказка е. Наистина е много красиво. Да. Това е основният звук на всичко Лената. Да. Тоест, долавяте и улавяте. А използвате ли техники от психоанализата, от познанието за подсъзнаваното? Използвате ли определени символи, които са важни и ключови за вас? Да речем, в театъра на сетивата много често има голям човек на кокили, за да се чувстваш ти отново дете. Да те държат така за ръка. Ако не ви подтиквам да издавате тайни, но ми е любопитно. Да. Така целенасочено не се занимаваме с това да правим някаква психотерапия, да кажем, или да използваме специално техники. По-скоро работим с архетипи, които така или иначе влияят на всички хора, без значение от тяхната култура и познания. А иначе самия ни екип, с който работим, той е интердисциплинарен и там имаме хора от най-различни сфери и на изкуството, и на психологията, и на антропологията, на различни социални и хуманитарни науки. Така че самия групов процес по създаването на спектаклите е много богат и включва компетенциите и уменията и талантите на хора от различни сфери. И по този начин се обогатява и самото съдържание на спектаклите. Аз мога да ви прочета малко обратни връзки от децата. Имахме сега в събота представление, през което минаха и деца от SOS детски селища и други деца. Много от всички възрасти. Така че обичате, мога да прочета, да, и да покажем някои рисунки. Да. Да, да ви одобри тази идея. Да. То казва, трябва да следваме пътя, каквито и неща да срещнем, каквито и трудности да преживеем, да продължим да пътуваме. Детски почерк. С детски почерк, с поправките. На колко години е това детенце? Ми това детенце не се е подписало, не знам колко, но те бяха между 4 и 12 годишни децата, които това е може би на около, не знам. Така добре е написано, така че ученик 8, сигурно. Може би 8-9. Тук на едно дете на 28 години, който се е подписал като 10 годишен също така отдолу. Той пише невероятно уникално пътуване назад към себе си, когато всичко беше щастливо, спокойно и можехме да бъдем себе си и да правим бели. Да, това е детството. Искаме да правим бели безнаказано. Вече ни наказват за това, иначе с удоволствие бихме ги правили. Да. И едно друго, което казвам, вълнуваща среща с детето в себе си, непредсказуемост, жизнена импровизация на намирането на една къдрава опашка. Благодаря за пътешествието в един нереален, а реален свят. Много е хубаво. А вие имате и форми, формати, които са градски. Те също са много любопитни, както имате и летни. Може би да ни дадете идея за тях? Ами при нас вече нещата така се случват, че нашия живот и нашето изкуство по такъв начин се преплитат, че не могат да бъдат разделени. Нашето изкуство е нашия живот и нашия живот е нашето изкуство. Така че ние всъщност творим постоянно. Зиме, лете, в града, в природа, навсякъде. И естествено възникват някакви нови форми, които ние ги някакси ги долавяме, улавяме и ги развиваме нататък. От тази година за 6-та година правим един спектакъл на един остров в един язовир в Родопите, като част от фестивала Беглика, в язовир Голям Беглик. Острова на тишинавтите се казва спектакъла и всяка година той има различно подзаглавие. Тази година беше на новолунието. Нямаше беше абсолютно тъмно, само звезди. Миналата година пък беше на пълнолуние. Беше цялата гора беше с такива снопове лъчи. Всяка година спектакъл е напълно различен, но общото е, че зрителите пътуват от брега с лодки до острова и поемат условието да не говорят. Тоест те стават тишинавти. За колко време? За около последните години, когато те вече се движат, защото в първите години оставяхме хората да се пръснат из целия остров и да си намират героите сами. Последните години вече, когато работиме по тъмно вечер,
Тогава вече трябваше да ги контролираме хората, че ще се загубят в гората. И тогава вече беше по час, час и половина трябваше спектакъл на самия остров. Иначе през първите години хората си седяха с часове на острова. Не можеше да ги върнем на брега. Искаха да си остават там. Станаха островитяни тишинавти. Да, и ние всъщност от две години живееме на острова. Така ли? Екипа, който... преди живеехме на брега, идвахме да подготвяме, докато вече от две години сме... Затова кам, че се преплитат спектакъла и живота, се преплитат по такъв начин, че не могат да бъдат разделени. Така че, ето, сред природата правиме този остров. Правиме едни сетивни градски пътувания, които използваме декора на града, защото града е съвършенно изпълнен декор. Той е с най-малката подробност направен. Пълен с... Не е както театралния декор. Значи от едната страна нарисувана къща, от другата страна дъски и плат. Тук си е всичко си обемно, от всички страни. Солидно. Пълно е с актьори, които играят на 100%. Нали, всеки си играе ролята. Нали, аз съм Еди кой си, баща ми Еди кой си, майка ми е това, само Левски... долу БСП. И всеки си има партитура, която изпълнява на 100%. И спектакълът тече 24 часа в денонощието, 365 дена в годината. Почти няма публика. Защото ние сме твърде заети да си играем ролите. И когато за 2 часа ние извадиме хората от роля, когато те попаднат, да кажем, в едно сетивно градско пътуване, те не знаят къде отиват, не знаят какво ще им се случи. Но при всички случаи това, което им се случва, е, че няма нужда да бъдат тези, които са. Просто 2 часа празни. И в тези 2 празни часа те могат да си отдъхнат от себе си по някакъв начин. Сме много натоварени с себе си. Това е денонощна роля. Изобщо не е неизтощително. А какво им се случва на тези два, на хората през тези 2 часа, в които могат да си позволят пълната радост да не са себе си? Ами то е не само радост. То е едно... Пълно е с открития, с... има една въздишка такава на... Някак си така на... Все едно някакъв товар си свалил. В същото време, наоколо, оказва се, света е пълен с много интересни неща, които ние не сме ги забелязвали, не сме ги усещали, не сме ги дочували. Мисля, че Злата искаше да се включи. Да. Слушаме те. Да кажа какво се случва. Самия формат, те се наричат градски пътувания, тъй като хората всъщност преоткриват града, който може да им е познат, ако живеят в него или ако са туристи да им е нов, по съвсем необичаен и различен начин. Всъщност по време на тези пътувания те се отказват от думите, т.е. това са 2 часа, в които те не си говорят, но също така и през половината време се движат с затворени очи. Той в момента Давид го изобразява или придремва, или просто се вживява много силно в това разказ. Добре, на финала по едно изречение. Наистина, ти каза, че за теб при лабиринта театъра на сетивата е истинската реалност. Но ми си иска и двамата да кажете в едно финално изречение какво е за вас театъра на сетивата. Или да... С една дума да кажа. Добре. Театъра на сетивата, или както ние го наричаме с една дума лабиринта, е чудо. Давид, във всеки един момент, в който аз се съсредоточавам върху майка ти, ти успяваш да се изхитриш и да приемаш вниманието върху себе си. Нарочно го правиш. Знам, да. Знам. Да. Това е главният герой в днешното предаване, но Злати, твоята дума или изречение за лабиринт? Ами за мен е театъра на сетивата е среща с моето разширено аз, което може да вземе облика на друго същество, на цял град или на цяла вселена. Много ви благодаря във всички случаи. Ако не сте го живявали досега, това ще бъде едно голямо чудо, един голям подарък за вас и за вашето дете, за всички от
6 до 106. От 6 до 106 пътуване във всичко лената. Да. Благодаря ви много. И само с надути бузи не те бях виждала. Много благодаря.